Депко, къде си тръгнал? По света. И у нас? И у нас. А какво правиш до това дебело чичко тук? Не. Погледни. Се питаме дали има свободно место и май беше грешка, че му казах, че до мене просто ме подписка. Ето ги тук зад мене. Във филма още от само ви кажа, че има два отрицателни героя. Еге. Наглежда нивите, наглежда, обаче земята му се размазва, защото много трус самолет и не мога да видя къде е минал трактора, къде не е минал, нищо не се разбира. Бега ми стабилизация. Да, бега му стабилизацията, каза. Мота се самолета, мота се сумът и време кръжа над морето. Забави се 20-30 минути, явно нещо нямаше свободни коридори. Ето и шашави. Това е групата. Сега ни трябва 10 часа 11 до следващия полет, който тръгва чак в 4 сутринта. Сега почва голямото чакане. Първо спираме да пиеме по една бира, така тук бирата е 700 грама. 700 мл, т.е. Ето е. По изричното настояване на Джич, много му се пиеше бира и ние не можем да му откажем и заради това. На здраве! На здраве! Стигнахме тук на Малдивите, на летището Велана и първата ни работа е да вземем интернет, тъй като знаете много добре, 7-8 лева на минута
мегабайтите са не знам колко за пренос на данни, така че тук за около 50-60 долара ще вземе 30 гигабайта интернет, който така за елементарна комуникация с България върши чудесна работа. Капитана ни посрещна, тъй като се очаква много ветровито време, ще бъдем май-май с друга лодка по-голяма, която ни бърка до такава степен лошото време. Да видим какво ще стане. Ново приключение с нов кораб. Това е. Прогнозите хич не са добри, много е ветровито и капитана казва, че много закъсняваме и няма тук наблизо място за закотвяне през нощта, което да е сигурно и да може да се спи комфортно на лодката. Много е силен вятър, силни са вълните, така че най-вероятно днес риболов няма да имаш, ще се наложи да преспиме тук и утре сутринта лека полека ще тръгваме. Но да видим, те тук нещата се променят на всеки 10 минути. Няма тънман, натоварихме се ние, багажа, всичко е шала, шапката, палтото, майката, бабата, дядото и всички на каяка и газ. Тук имаме един каякар истински. Его, сега не се ли чувстваш по същия начин? Добре, вам искам пети. Рано сутринта, към 6.30, потегляме от пристанището на Мале. Лошото е, че капитана каза, че ни чакат 3-4 много-много тежки и много ветровити дни. Ще отидем да се пробваме от задната страна на острова. Около 2 часа имаме до там път, за да може да се опитаме поне да поджигаме днеска за попинг и дума не мога да става въпрос. За съжаление. Каза, че показва ми току-що, че прилива започва да е добър едва след 2.30-3, така че преди това по-скоро още трябва да си настройваме такъмите. Сега прекусяваме атола и като гледам вътре какви вълни са, представям си отвън какво е. 10-11 метра в секунда вятър си е сериозна работа. Добре, че сме с големия кораб. Междувременно пуснахме и две въдици на тролинг. Едната е на повърхност на примамка, другата е на воблер. Дълбок воблер. Да видим какво се получи. Междувременно дойде време и за закуска.
мула. Али такъв панак преди малко е, Люмо? Къде е такъв? Това е баща му, бе. Да, да, баща му, да. Това е даже по-малък. По-малък бил. А не, бе. Е по-красив, но затова пък е по-голям. Ето е първата хубава риба, която успех да фана. Малко след като Стефан фана един много, много по-малък от това. По-малък е само. Господин Мекушавия, как се прави на отворен, но не. Трябва да му покажем как се ловят жмуди. Такива хубави. Yellowfin grouper е това. Ето на едно джикче на Наско от Варна, джикчетата. Много работят. Не, моят беше много по-голем. Много по-голем. Беше ли по-голем? Много по-голем. Ясно. Това е... Тук има някаква избава. Таз годишен. Приплод. Това е приплод. В Гърция с по-малки очи. Браво е! А? Браво е! Е, не са като самотрашките, ама. И тия стават, нали са? Не, ти видели го, ама? Не, кога беше? Това гледа това перка има. Айде! Така, я да видим сега кой е номер едно. Браво, много по-ири. Деня на Амбърджат! А? Новата година на Амбърджат. Пускай го тоже. Не тежка, а? Тъкъм за кули, Джиджи изкара една страшна кука, малко скъпичка, не ми се даваше хич, обаче прежаля, ако да прави горки. Никога няма ги в България, никога не ги продава, почтатите, че вие сте богата фирма, няма проблем, колко му е, една кука, никога не мога да ви бутна, ти грубо, ако искаш да снимаш, няма ли?
В общи линии такъма за кули, капитана и помощника му помогнаха за целта. Направиха един доста грамотен такъм, доста по-грамотен от това, дето до сега сме правили. Извадиха едно бонито, казаха, че главата му е по-добър вариант, а не да се слага чисто месо или жива риба, тъй като така ще остане за кулите. Те са по-бавни и разчитат на обоняемост и първо идват другите риби, по-малките. След тях идват и акулите, така че да видим дали пък няма да имаме късмет на местото, на което са се закотвили тук до един от входовете на последния атол на Мале. Има шанс да привлечем вниманието на някоя акула. Трябваше да се сложи балон, но тъй като балон няма, вместо балон се използват две бутилки от минерална вода и сега пускат момчетата към. Не забравя да кажа, че сме сложили калмарска лампа от груперчето изработка. Включваме я в контакта. По нея се навъртат дребните рибки, по дребните по-големи, по големите още по-големи и най-накрая идват акулите. И сега имаме такъмче във водата за акули. Като не ловиме GT-та, ще се надяваме днеска да оправим головата разлика с някоя акула. Ама речено сторено, Джиджи не е казал, не е фанал акула. Мога да видите за какво става въпрос тук зад мене, нали? Направиха такъма, вика, дай питай капитана това, питай капитана онова, дай ни помогна, дай тая кука, она кука. Джиджи, а видиш куките за какво? По-добре да работят, отколкото да ти седат в такъмче. Стига бе, човек, то е лекия повод. Cut the line. Cut the line? Yeah. Откъсна. Къса? На ля, разтайте. Куп, смоло, осо. Е, втората кука тука ли? Да, тя на една кука. На една кука са чук. Пара по теда. Здраво. Са. Пай. Игън, край, е. Беше шета, да и един ласка. Ами всъщност не е скъсала акулата, ми се откачила, така че сега ще последва залагане на ново на празни бутилки и пускане на такъма и така. До следващия път.
Evo si Jafani, kada si kriješ tam? Evo si Jafani, kada si kriješ tam? Ja sam, paš mi se. Джиджи е по-борбен, първо него, това е по-бърз. С тази дръжка с водачески хвоста. Браво, Джиджи! Браво, Джиджи! Таратари, таратари, таратари! Таратари, таратари! Я да видим, какво става тук, бе, бас? Защо май сме в Big Game? Развива от 15 минути. Най-вероятно е туна, не знам, защото ми взема надигане в движение. Сигурно на 30 метра от дълго. Nice place. Yeah, nice place. Big fish, big fish. Big fish, huh? What kind of fish? What do you think? This is a... Krupa or GT, eh? Or GT. Това се хове доктор, да? Да. Абе, къде си тръгнал ти с тия твоите груперчета, бе? Ти да тренирате джиджи, бе. Браво, браво, браво. Доктор, те това е за сашими. Какъв ли ти очки, Петре? То му изкарах очите. И ще умре направо. Чакай малко ми почина това цепи, че. Чакай малко! Дани! Бе, напади к шоу. Напади к шоу и на капитана даже. Ай, брат! Също ги е фиш като му... Ей, I told you, група. Yeah. You know very well. Браво, кептен. Best quality group in the world. Greening. Very good. Very cheap. Very cheap. Huh? And very good. This one very good. Very cool, you know. Very good. Прощайте, вие от духови оркестър ли?